Продължавам с банята. Ето тази стена. Горе вчера я приключих. И тук отстрани. И днеска продължавам с тази стена. Ето тук горе-долу съм стигнал. И след малко ще продължа и горната част. И докато си почивам от 2 до 4 на 9 декември, направих и единия шкаф, Верона, долния шкаф. Сега го сглобявам, сега ще му сложа крачетата, регулираме крачето, след това слагаме вратите и съм готов. Това е. Продължавам с шкафа.